Здравейте, приятели! Включвам се на живо този път, за да ви покажа. От 21 май има разпореждане на Районен съд Русе по двете ми дела с НАП. Това е за второто дело, което е за Алана, административното наказание, което ми направиха НАП. Само да спомена за тези, които не са запознати, че и двете дела успешно, без адвокати, без нищо, съм ги защитавал успешно. И двата съда излязоха с почти идентични решения в моя полза. Така че те НАП обжалваха, но делата и двете дела не могат да се задвижат, просто защото НАП не могат да си оправят документите. И едното дело, което го обжалваха пред Върховния административен съд, беше върнато в Русе, за да си оправят документите. И сега днеска районният съд по второто дело е излезъл с разпореждането, показва. Вижте за какво става въпрос. Разпореждане, районен съд, 7 наказателен състав, закрито заседание на 21 май. Ето днеска е 21 май. Така, 2000, така. Съдия Доротея Северинова разглежда докладваното така административно-наказателно дело по описа за 2026 година, след като се запознах с определение еди кое си, така в изпълнение на задълженията по по член еди кое си, постъпилата касационна жалба от началник отдел, забележете, началник отдел оперативни дейности Варна, при Централно управление на НАП, чрез процесуален представител и юрисконсулт, така еди кой си. Последната не е представила с касационната жалба пълномощно от началник отдел оперативни дейности Варна при Централно управление на НАП по административно-наказателно дело номер еди кое си, по описа на Районен съд Русе. Същата е имала качеството на процесуален представител на административно-наказателно, или така не знам как точно ще бъде, но директор офис Русе, ТД на НАП Варна по силата на представено пълномощно по делото. И така. Водим от горното и с оглед дадените задължителни указания с определение номер еди кое си на административен съд Русе, следва касационната жалба да бъде оставена без движение и да се окаже на касационния жалбоподател да уточни в какво качество като пълномощник на кого подава същата. Така, водим от горното и на основание член 213 алинея 1, така, от ЗАН, съдът разпореди: оставям без движение касационна жалба на началника отдел оперативни дейности Варна при Централно управление на НАП чрез юрисконсулт еди кой си. Така, татък срещу решение по административно-наказателно дело така, оказвам на жалбоподателя началник отдел оперативни дейности Варна при Централно управление на НАП чрез юрисконсулт еди кой си да уточни в какво качество като пълномощник на кого подава същата в срок от 7 дни от получаване на настоящото разпореждане. Оказвам на жалбоподателя, че при неизпълнение на указанията в срок депозираната жалба ще бъде върната, а производството по делото ще бъде прекратено. Разпореждането е окончателно и не подлежи на самостоятелно обжалване. Съдия Районен съд Русе. Вие сега аз пак казвам, тук дори не мога да си представя тия хора имат ли си идея какво правят? Значи, два съдебни състава, два различни съда издадоха с решение в моя полза, осъдих ги НАП и те обжалват, обаче те не могат да обжалват, те не могат да задвижат делото, те не могат да осъдят. Те искат да ме съдят, обаче те не могат да ме осъдят, защото не знаят как да ме осъдят. Тези хора би трябвало да са с някаква юридическа подготовка, някакво юридическо образование, главни юрисконсулти, директори, тук сме, нима да каче едва ли не. Чакай, ти не мога да ме осъдиш, ти не можеш да си подготвиш пълномощно, човек. Пълномощното не можеш да си оправиш. Как ще ме съдиш?
Аз не съм адвокат, не съм юрисконсулт, нямам лицензи тук, там, ако иска още. Разбираш ли? Ти тук трябва да си развиш пълномощно на сънката бутна и да го направиш. Ние вече втора седмица Върховният съд връща делото на административния, сега и районния съд връща делото, разбираш ли? Тоест административен, защото минава през административния обжалването, там 3 съдии го гледат, връщат делото на районния съд. Защото там по административно-наказателните дела няма как да се обжалва пред Върховния административен съд. Най-горната инстанция е административния съд. Обаче те връщат делото. И районния съд, ето виждате какво е разпоредил. И сега ми кажете, за вас това нормално ли е? Нали? Искаме да живеем в някаква, що годе читава държава, нали? И то бих казал, нали, че има много, много неща, в които другите държави, аз казах вече и САЩ, и там останалите, нали, достъпът до правосъдие за обикновените граждани е достатъчно така широк, бих казал. Защото подобно дело, примерно аз в Америка, живял съм, там такова дело абсурдно е просто да се води, абсурдно. Но те не могат, ето, вие виждате за какво става въпрос. Ето пак ще такова. Защото те не могат да ме осъдят, те не могат да си оправят документите. За какво става въпрос? За какво става въпрос? Как ще ме съдиш, бе? Как ще ме осъдиш? Айде. Ти не можеш едно пълномощно да напишеш, бе, човек. Разбирате ли? Той са главни юрисконсулти, директори, миректори, И как? Айде, чакам вече втора седмица. И ако пак го върнат делото, защото те вече трябва, те явно на очия бонче си играят. Разбираш ли? Чакай сега да пробим, що са стане с другия. Ако то не може, те постоянно да си играем на връщанка. Нали? Защото ми губят моето време. После ще има дела за обезщетение срещу държавата. Ако това нещо продължи, не може да и аз просто не мога да си помисля, че това трябва, нали, онче-бонче тук и до безкрай да си играем, да връщаме делото. Значи на третия, четвъртия път съда би трябвало да излезе и да каже, чакай малко, ви като не може да си оправите документацията, връща ми делото с решение окончателно на районния съд или на административния съд и приключва цялата тая простотия. Те искат да ме съдят, па не могат да ме осъдят, защото не могат да си подготвят документацията. И той са, пак казвам, ето, директори, там главни юрисконсулти, не знаем си какви още там по веригата. Нали, на мен ми е ясно, че това са хора някакви там поставени, дето даже трябва да се види как са завършили изобщо юридическото си образование, юридическата си подготовка. Трябва да се провери и нещо, защото после ето такива застават и почват да правят проблеми на гражданите. И то после е ясно, че като ги осъдиш там, после ще искаш и обезщетение за тия нерви, за този губени на време. Обаче, защо нали да се стига до тук? Просто служете по нея читави хора, дето да знаят, що горе, какво натискат, какво пишат и какво подписват, за да не се стига до тук за тия тъпоти. Защото ако и тая старши инспекторка там, дето ме проверяваше, беше чела законите, беше завършила, ходичи на лекции, защото имам съмнение, че тая жена е ходила на лекции, като си учила там висшето. Познавам много мои колеги, така се дипломираха, не са ходили изобщо на лекции, взеха си дипломата, просто имат един лист хартия, една тапия, дето нищо не струва, няма покритие, разбирате ли? Само е там, се снимаха, като се фърлят шапката, пръднаха 5 пъти там, замери се на прадня, аз съм вече голяма работа. Ко си, бе, брат, ти нямаш знания, нямаш умения, бе. Виж, аз дето не съм адвокат, как ще му осъдиш? Ти не мога да му осъдиш даже. Смешна работа от всякъде. Вземи едно висше, ама да има стойност, разбираш ли? Стойност. Тук е малко да имаш някакви знания, някакви умения, нещо. Не просто да се снимаш като фърляш шапката там и да кажеш, аз съм висшист, бакалавър, аз съм голяма работа. Какво си, бе, брат? Какво си? Ето ти не мога да му осъдиш сега. Ето ти е
черно на бяло ви го показвам, не да каже някой, ето това си измисля пак нещо. Разбираш ли? Това е. Чакам НАП да му осъдят. Айде да видим. Ще стане вече 1 година, водим дела. Те не могат да му осъдят. Те просто всеки да си прави сметката за какво става въпрос. И тия харчат държавни пари, ваши пари, данъци, всичко. За тия дела, за нещо. Тук даже не говорим, че има щета за бюджета, защото те се занимават с глупости за някакви 40 цента, дето даже не съм ги получил. И искат да ме усетят, ама те не могат, защото не могат да си оправят документите. И аз ги чакам вече, айде третия, четвъртия път да уча там документа, де трябва да изпратят до съда да не върнат делото, да видим. Да видим, до края на седмицата има 7 дена, да видим какво ще направят. Ще учат ли, няма ли да учат, ще въдържа в течение какво става, защото това е просто трагикомедия. Главни юрисконсулти, директори не знаят каква документация подписват, не знаят какво подписват, за какво водят дело даже. Аз ходих в районния съд, жената вика, ама то много документация, вика. Че ти какво искаш? Тя не се беше запознала. Вика, искам юрисконсултско възнаграждение. Ама то и аз искам много работи, бе. Ама айде постарай се поне да пратиш някакви нормални документи и да се задвижи делото. Нали искаш да ме съдиш? Осъди ме, айде, чакам. Ти не мога да ме осъдиш, защото не мога да пратиш документите, бе, човек. Чакам да ме осъдите, айде. НАП. Голямата работа, айде да ме видя. Чакам. Директори там, всички те се наредиха, осъдих ги от 2 различни съда, различни съдебни състави ги осъдих. Чакам. Айде. До края на седмицата да видим какво ще направите.